Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Отговарям на тях от дома си, предвид изключително специалните условия, в които сме поставени всички в момента. Антуан Станков изпраща няколко въпроса, които са свързани с това, което се случва в Формула 1 въобще в света. В настоящата ситуация имало ли е в предишни сезони подобно развитие с отлагане на много състезания, с забавяне старта на сезона? Може ли да се променят правилата за 2021 година, да станат правила за 2022 година, нещо, което вече се случи и така нататък? Значи, подобна ситуация наистина никога не е имало. За последен път сезона в Гран При е по-скоро приключил, не съвсем така, изпълнявайки цялата си програма през 1939 година. На 1 септември е последното състезание в Белград с прочутите Мерцедес и Auto Union. Мисля, че Манфред фон Браухич печели. Това е деня, в който реално започва Втората световна война. След това няма как да има състезания. Веднага след войната, обаче, още през 1945 година започват да се организират първите състезания. Естествено, още далеч преди да се организира цялата верига Формула 1 през 1950 година. Тоест, това са единствените периоди, които до някъде можем да сравним с това, което става в момента. Иначе отпаднали състезания, състезания, които ФИА, респективно спортната и комисия ФИ, се обявява за невалидни, е имало, особено в началото на 80-те години, в онази епоха на класическата Формула 1, с много изравнени сили, с много спорове, политически спорове между отборите. В новия брой на списанието ни разказваме подробно за начина, по който, примерно, отстраненото части Lotus 88, една от най-легендарните коли в историята, след като преди това, примерно, състезанието за Гран При на Южна Африка, ФИА го обявява за невалидно, нищо, че то се провежда, че има победител и така нататък, но това е една съвсем различна ситуация, съвсем различни спорове. Сега причината за това да няма надпревари е коренно различна. Необходимо е все пак да бъдат направени 8 състезания през тази година, евентуално януари-февруари до година, такъв е един от обсъжданите варианти между шефовете на отбори, заедно с ръководителите на ФИА и на Liberty. Евентуално да се направят 6 или 4 или 5 състезания през тази година, ноември-декември, Бахрейн и Абу-Даби, например, спокойно могат да се провеждат през декември месец. След това януари и февруари още 2 състезания, за да бъде направен сезон от 8 Гран Прита, каквото е изискването в крайна сметка един сезон да бъде признат за валиден. И след това да започне следващия сезон 2021 година, от март-април евентуално следващата година. Така че ситуацията е изключително непредвидена, странна, много тежка за всички. Мисля, че разговорите не спират буквално във всеки божи ден между организатори, шефове на спорта, носители на телевизионните права, които също са пряко заинтересовани от това какво се случва, кога ще може да се излучва нещо по телевизията, за да има някакви приходи и в нея и така нататък, и така нататък. Много, много сложна ситуация. Абсолютно никога света не е бил изправен пред нещо подобно, но затваряйки темата, си мисля, че все пак, вероятно, ако все пак кризата започне да отминава, към края на лятото най-късно трябва да започне формат на провеждане на сезона във Формула 1, вероятно с 2 състезателни уикенда, само събота, неделя, един след друг, събота, неделя, някои от състезанията, може би най-малка част от тях, поне Дейвид Култар така смята, ще бъдат без публика, просто трябва да бъде закарано оборудването по някакъв начин, вече с евентуалното рестартиране на транспорта в света и така нататък, и да има един шампионат, който да бъде при много стриктни ограничения, да няма никакви излишни разходи в развитие на колите. Просто, за съжаление, това може да направи едно не особено интересно първенство, просто ако някой се справя много по-добре от останалите, и сега има една база, на която да стъпи. Ако няма никакво развитие, това се твърди и за задвижващите системи. Очаквало се, например, Honda да направят някаква страхотна стъпка отново с втората версия на двигателя си. Може да не се случи така, но да се надяваме, че пък в дългосрочен план, вече 21 година, ще има отново
освобождаване на развитието и нещата ще се променят, а пък 2022 всичко трябва да рестартира с напълно новите автомобили. Може би при нови търговски условия, с различно разпределение на приходите, с различен начин изобщо на финансиране на един куп дейности във Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.